Казвам се Цанка Баранова от дирекция Бюро по труда и Тълно. Агенцията по заетостта е изпълнителна агенция към министъра на труда и социалната политика и реализира държавната политика по заетостта в страната. Услугите, които предлага Агенцията по заетостта, това са посредничество и услуги за търсещи работа лица и услуги за работодатели. В какво се изразяват услугите към търсещите работа лица, в това число и хората с увреждания? На първо място информиране за свободните работни места и за програмите и мерки за заетост. Посредничество по информиране и наемане на работа, психологическо подпомагане, професионално ориентиране, включване в обучение за възрастни, това са различни курсове, които се организират към бюрата по труда, включване в програмни мерки за заетост и средства за стипендии и транспортни разходи. Спецификата на услугите, които предлага Бюрото по труда, са определени от спецификата на състоянието на хората с увреждания. Налага се диференциран подход към всеки един, който е регистриран. Във всички бюра по труда е определен трудов посредник, който работи индивидуално с всеки един регистриран търсещ работа лице, с всяко едно регистрирано търсещо работа лице с увреждания. Изготвя се индивидуален план за действие, в който се определяват подходящи стъпки, при реализирането на което се изпълнява съответния план. Търсене и предлагане на подходяща работа, съобразена с здравословното състояние на лицата с увреждания. Индивидуалната работа на трудовия посредник се определя от това с какви хора работи. От една страна активно търсещи работа лица, това са такива, които са в състояние да започнат работа и се насочат към регистрираните и обявени в бюрото по труда работни места. На следващо място са търсещо работа лице с определени компетенции, недостиг на определени компетенции и затова тези хора първо трябва да бъдат включени в обучение за възрастни. И накрая търсещи работа лица с сериозни проблеми, на които първо е необходимо да диагностицираме проблемите. Услугите, които реализира дирекция Бюро по труда, това е услуги към работодатели, посредничество на работодатели, които желаят да наемат на работа регистрирани в бюрата по труда безработни с трайни увреждания. Това са работодатели, специализирани предприятия и кооперации на хора с увреждания, работодатели, предлагащи надомен труд, частни посредници и предприятия, които осигуряват временна работа, социални партньори, неправителствени организации, браншови организации и работодатели на първичния трудов пазар. Контактите с работа с тези работодатели се изразяват в информиране за възможностите за наемане на хората с увреждания, бюрото посредничество за устройване на работа или включване в програми мерки за заетост, преференции при наемане на хора с увреждания, предоставяне преференции за стажуване на хора с увреждания и преференции за насърчаване на териториалната мобилност. Политиката на Агенцията по заетостта се реализира чрез основните инструменти, Закон за насърчаване на заетостта, Правилник за неговото прилагане и Национален план за действие по заетостта. Националният план за действие по заетостта за 2014 година е насочен към основните целеви групи, а именно безработни младежи до 29 години с подгрупа до 25 години, безработни над 50 годишна възраст, безработни с ниска или нетърсена на пазара на професионална квалификация, в това число с ниско образование, включително и ромски произход, хора с увреждания и неактивни лица, които са обезкуражени. Финансирането на
програмите и мерките на Агенцията по заетостта е насочено към осигуряване на средства за реализиране на програми и мерки по Закона за заетостта и по схемите за оперативна програма развитие на човешките ресурси. Финансирането се извършва от държавния бюджет, като за годината са определени 73 милиона лева, съответно за осигуряване на заетост и за осигуряване на обучение. Предвидено е осигуряване на заетост на 21 882 безработни лица и осигуряване на обучение на 12 851 безработни лица. Националните програми и мерки за насърчаване на заетостта предлагат равни възможности за хората с увреждане на пазара на труда, представяне на средства за субсидирана заетост, повишаване пригодността на заетост и създаване на условия за достоен и самостоятелен живот. Агенцията по заетостта реализира 3 програми, които са насочени към хората с увреждания. Това е Националната програма за заетост и обучение за хора с трайни увреждания, Национална програма Асистенти на хора с увреждания и Национална програма Кредит без лихви за хора с увреждания. Първата – осигуряване на заетост за 24 месеца на безработни лица с трайни увреждания, които или пък такива, които са преминали успешно курс на лечение за зависимост към наркотични вещества, хора в трудоспособна възраст, както и предпоставка за преодоляване на социалната им изолация и за пълноценното им интегриране в обществото. Очакванията са да се осигури заетост на 1964 лица. Следващата програма, национална програма Асистенти на хора с увреждания, цели да се предостави грижа в семейна среда на хора с трайни увреждания чрез осигуряване на заетост на безработни лица като лични асистенти. Тук се включват безработни лица, които отговарят на условията на член 9 от Правилника за социално подпомагане, които предоставят грижа за тежко болни и безработни лица, като полагат грижа също така и за изведени от социалните институции лица или деца с увреждания. Тук се сключват трудови договори при 5-часов работен ден. Целта е да се осигури заетост на 2000 лица. Следваща програма, национална програма Кредит без лихви за хора с увреждания. Това е по проекта Гаранционен фонд за микрокредитиране на Министерството. Тази национална програма работеше до 2008 година, като до тогава са отпускани кредити, а останат седни в момента се извършва възстановяване на лихвите по кредити на 46 лица с увреждания, кредитополучатели по този проект за кредитиране. Други програми и проекти, които функционират, това е програма Старт на кариерата, обучение към заетост, от обучение към заетост на Асоциацията на индустриалния капитал в България, проекта Космос на Катя Подкрепа, проекта Шанс за работа 2014 на Конфедерацията на синдикатите в България и проекта на българо-германските центрове за обучение. И не на последно място, регионалните програми. Първата програма Старт на кариерата дава възможност на младежи до 29 годишна възраст да започнат трудовия си стаж в публична администрация с цел да се улесни прехода между образованието и пазара на труда. Очакваните резултати са осигуряване на заетост на 1971 лица. Другите проекти на социалните партньори, това са проекта Космос, Шанс за работа, от обучение към заетост и към българо-германските центрове в страната, те наречени проект Промо При. В зависимост от затрудненията, които има в отделните региони на страната, се реализират и регионални програми, имайки предвид региона Велико Търново. Към Велико Търново са и град Елена, град Златарица, където нивото на безработица е изключително голямо и там се реализират именно такива реални програми. Целта е повишаване на заетостта и повишаване на качеството на работната сила в регионите.
Тук целевата група е безработни младежи до 29 годишна възраст с подгрупа до 24 години, включително и хората с увреждания. Ще бъдат реализирани 256 регионални програми за страната, като се осигури заетост за 2000 безработни лица. Финансирането се извършва от държавния бюджет, като от една страна се заплащат социални и здравни осигуровки или разходи за социални и здравни осигуровки и за разходи за трудово възнаграждение. Работодателите, които желаят да наемат безработни лица и в това число и хора с увреждания, за да получат финансиране, трябва да отговарят на определени изисквания, да нямат публични задължения, да отговарят на изискванията за отпускане на помощи по Закона за държавните помощи. Работодателът трябва да е регистриран по действащото законодателство, да няма задължения по неизпълнение на сключени договори по програми и мерки обучение, както и по оперативната програма развитие на човешките ресурси. Да не са получавали средства от други източници за финансиране на същите разходи. Насърчителните мерки за работодателите, за да могат да бъдат включени в тях, работодателите подлежат на подбор и оценка от така наречения съвет за сътрудничество към дирекции и бюро в труда, като се наблюдава средносписъчния състав на персонала в предприятието за месеца преди кандидатстването, наблюдава се вида на основната дейност, ползвани ли са насърчителни мерки през последните 24 месеца, също така изпълнение на задълженията по предходни договори. Тази оценка по отделните критерии се извършва по определена методика, утвърдена от министъра на труда и социалната политика. Има и специфични изисквания, с които трябва да се съобразяват работодателите, ако действително те искат да бъдат включени в такива насърчителни мерки, а именно поддържане период на заетост равен на период на субсидиране. Какво ще рече това? Период на субсидиране е 6 месеца, то за работодател трябва още 6 месеца да задържи съответните наети лица. На обявеното работно място работодател може последователно да назначава повече от едно лице. Ако стане някакъв проблем, че дадено лице напусне работното място, на негово място може да бъде нещо друго. Работодателът трябва да не е освобождавал през последните 3 месеца работници и служители на длъжности, на които ще наеме безработни лица и насърчава се заетостта на по-квалифицирана работна сила. Освен програмите, активната политика на Агенцията по заетостта и частно бюрата по труда е предприемане на насърчителни мерки за работодатели, когато наемат хора с увреждания, на които на работодател се предоставя трудово възнаграждение и вноските за социални и здравни осигуровки. Това е при наемане на безработни лица с трайни увреждания, включително и военни инвалиди, безработни лица с трайни увреждания на временна, сезонна или почасова работа, и безработни лица с трайни увреждания, включително военни инвалиди, както и младежи от социални заведения, завършили образованието си. Това са цитираните точно членове от Закона за насърчаване на заетостта. Освен това, при наемане на безработни младежи до 29 годишна възраст за работа и за стажуване, могат в тази група да бъдат включени и младежи с до 29 годишна възраст с трайни увреждания. Новите насърчителни мерки за младежите до 29 годишна възраст са предоставяне на средства за трудово възнаграждение и социални осигуровки за един период от 12 месеца, при наемане на продължително безработни лица до 29 годишна възраст на непълно работно време, безработни лица с основно или по-ниско образование и без квалификация за чиракуване и младежи до 29 годишна възраст, завършили средно или висше образование и без трудов стаж. Това са нови мерки, които тепърва предстои да бъдат реализирани от дирекциите бюра по труда. Разработен е национален план за изпълнение на Европейската гаранция за младежта. Това е реализиране на
и намаляване на младежката заетост чрез включване в трудова заетост за един период от 4 месеца от тяхната регистрация в бюрата по труда. Навсякъде това се отнася с пълна сила и за хората с увреждания. Предстои доработване на този национален план и повече информация би могло да се намери на страницата на Агенцията по заетостта. Благодаря за вашето внимание.